Уважаеми зрители, сравнително лесен двубой се получава за Барселона, след като Арице Лостондо от Реал Сосиедад бе изгонен с директен червен картон, а каталунците вече имат аванс не от един, а от цели 2 гола. Необичайни реализатори за Блауграна с Жерар Мартин, след това и Марк Касадо дават аванса срещу Чули Ордин. С Найден Боричев сме в студиото, за да обсъдим това, което се случи през първите 45 минути, започвайки от това, че Реал Сосиедад вкара очаквания ранен гол. Имаше обаче тънка засада. След това случи ли се според теб това, което се предполагаше, ако Реал Сосиедад играе така, опитва се да се надиграва с Барселона, играе на по-високи обороти и с по-висока линия на защита? На практика вкараха вълка в кошарата с тази изнесена защитна линия някъде около 30-я метър и след първите 10-15 минути, в които Барселона определено бе леко стъписана, изнасяйки топките най-вече по диагоналите, през крилата, доста отнети топки от